ден! Добре дошли, уважаеми гости, майки, старци, баби, дядовци, стринки, лекто за голямо, да се насладите на една прекрасна красота, както визуална, и тази след малко ще видите, която си направи по реда, така и вокална. Нали така, деца? Какво ще кажем? Добър ден и благодаря. Казва. Добър ден и благодаря! Силно се надявам на вашата могъща подкрепа с много обич. Благодаря. Се
присъстващи на този концерт с една песен в тяхно собствено изпълнение. Ние на драго сърце бихме изпълнили с всички, само че не остана време. Така че обещавам да я научим с всички, а сега, както се казва, ексклюзивно представяне от първи Б клас с песента Хапкорина. Деца, само вие сте. Вие и вашите прекрасни гласове. Искам да ви чуя чак отвън на двора. Thank you.
чуем. Така. Нищо не навършва и съвсем същата работа след още една година. Хайде, да. Tocaremos
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ai, si, do. Una pusca.
жена Цветелина Раева. Че с толкова жар и с толкова план, толкова желание участват, макар че не на всички всеки път им личи, но вие чувате резултата. Разбира се, нямаше как да не изпеем нещо заедно, просто изключено. Така че сега имаме няколко съвместни изпълнения, всичките първи и всички втори класове. И ще бъде по най-добрия начин, нали така? Няма значение, че някои седят, други са прави. Това е ли деца, за да може вашите родители да ви видят? Това сте подредени по този начин. Значи, дори да седите, пак давайте всичко от себе си. Нали така? Да. Започваме. Какво беше това? Pita, primele, sorata,
Искам